шосейна, поне само пеша може да се движите. Улицата се нарича в момента Краля Виктория, т.е. улицата на победата, но така се нарича от 1878 година. Така се нарича, защото по нея са минали руските освободителни войни, и румънските войски, които са участвали в освобождението и на България, но така, преди пътят на старците се наричал или на румънски Каля Мошилор, а днес е Каля Виктория. Най-известната, най-красивата част и най-красивите сгради се намират тук, дворците. Най-скъпата улица, защото тук са и най-скъпите бутици. Да, ето виждате и цветята, вижте колко в момента е озеленено. И сега първата сграда, която ще видим, това е дворецът на Кантакузите, с една интересна. Всички сгради тук, повечето, разбира се, не всички са много интересни. Национален музей днес дом на музиката, но още не сме стигнали до него. Тук ще видим и най-красивата сграда. Това е Атинеума, една концертна зала с изключително голяма акустика, много красиви. Сега в дясно, ето това е двореца на Кантакузите, с Мидана, така е известен, дом на музиката в момента. Виждате колко е красива сградата, така ще видим още красиви сгради. Тук се намират и най-големите музикални магазини, казината, така, изцяло нощният живот, нали, можем да кажем. Така сега гледате в... Така за Атинеума искам да кажа, носи името на Джордж Енеско. Това е един велик композитор, цигулар, най-известният всъщност. И всички фестивали, концерти носят негови имена. Неговата е и така скулптурата пред Атинеума. Атинеума е сградата с концертна зала, но вътре не се посещава, само срещу концерти. И аз така мисля да предложа на фирмата ни за любителите на музиката, защото невероятна е акустиката, невероятни са стенописите, тавана, който е. Вътре има дорийски стил, като храм изглежда колони. Просто е нещо невероятно, наистина, страхотна акустика.